Увод в психиатрията. В буквален превод от гръцки език, терминът психиатрия означава лечение на душата. В това си значение, психиатрията се представя като клинична дисциплина, изучаваща етиологията, патогенезата, клиниката, протичането, лечението и профилактиката на психичните заболявания. Етиологията означава да се търсят причините за възникване на заболяванията, в случая на психичните заболявания. Патогенезата разкрива механизмът и процесът на развитие на тези заболявания. А клиничната картина описва проявите и протичането на психичните заболявания в случая. Психиатрията счита психичните заболявания за резултат от нарушение на функциите на материалният носител на психиката – главният мозък. И в същото време, като нарушение на неговата отразителна дейност. За разлика от която и да е соматична клинична дисциплина, психиатрията пристъпва към човека като единство на неговата личност, като съчетание на телесните особености на организма с социалната значимост на неговите психични функции. Психиатрията се занимава също и с изолиране на лица с психични разстройства или с патологични умствени отклонения, които представляват потенциална опасност както за тях самите, така и за околните. Психиатрията е медицинска дисциплина. Тя е клон от медицинската наука и се занимава с изучаване на част от заболяванията на главния мозък, протичащи с психични промени, т.е. с по-значителни болесни изменения в висшата нервна дейност, които водят до неправилно отражение на действителността и неправилно поведение на болните. Психиатрията се дели на две части – обща психопатология и специална психопатология. Общата психопатология изучава общите симптоми и синдроми, общите причини и закономерности, класификацията и лечението при разстройства на съзнанието, възприятието и представите, емоциите и волята, интелектът и вниманието, мисленето и паметта. Специалната психопатология се занимава с симптоми и синдроми, причини и закономерности, класификацията и лечението, но вече при отделните психични заболявания. Такива заболявания са, например, епилепсията, биполярното разстройство, шизофренията, голямата клинична депресия и други. Понятието за психична болест придобива различно съдържание в зависимост от идеологическото направление, към което принадлежи дадена психиатрична школа. Отграничаване на нормалното от болесното в психичният живот е трудна и сложна задача. Нормалните, здравните прояви се изявяват в твърде широк и разнообразен диапазон и тяхното разбиране е възможно само в контекста на взаимоотношението на конкретната личност с социалната среда. В случая нормата е функционално понятие, което не може да бъде определено в статично състояние, а единствено в сложното разгръщане на социалната активност. Прекрачването в света на болесното започва в онзи миг, в който се смущават
отразително-адаптивните функции. В тази светлина, душевната болест при човека би могла да бъде определена най-общо като нарушена възможност за уравновесяване и приспособяване към природната и социалната действителност. Когато се разкрива етиологията на психичното разстройство, всъщност се търси взаимоотношението между водещата причина и условията на заболяването. По своята същност, анализът на етиологичните фактори цели да намери отговор на следните въпроси. Защо точно това заболяване, а не друго? Защо точно в този момент от живота? И защо не настъпва оздравяване и излекуване? Установено е, че етиологичните фактори могат да въздействат на различни етапи като предразполагащи, отключващи и поддържащи психичната болест. Предразполагащите фактори са тези, които увеличават вероятността даден индивид да развие дадено заболяване в бъдеще. Предразположението може да бъде включено още в наследствената заложба или да бъде придобито през различни периоди от живота. То може да бъде общо, като например личностови черти към тревожност, но може да бъде и специфично, например генетично предразположение към мозъчен синдром, т.е. пациента да има повишен риск към определено психично заболяване. Отключващите фактори са събитията, които предхождат разгръщането на психологическото разстройство. Те определят кога ще се появи заболяването, но не и какво ще е то. Това може да бъдат житейски събития, свързани с загуба. Те могат да отключат и да провокират почти всяко психично разстройство. Поддържащите фактори са онези допълнителни условия, поради които разстройството трае повече от очакваното време или противодействат на лечението. Понякога самото лечение може да е неадекватно или поведението на лекаря да засилва страховете на пациента. При някои болни, като поддържащ фактор, може да се разглежда продължителното хоспитализиране. Съвременната клинична психология разглежда етиологичните фактори в контекста на биопсихосоциалното направление. Според този модел, всяка група от етиологични фактори се анализира въз основа на трите вида предпоставки – биологични, социални и психологични. Това е така нареченият системен подход при условията на етиологията на психичната болест. По този начин, етиологичните фактори се разглеждат през биопсихосоциалният модел. Така се образуват предразполагащи биологични фактори, предразполагащи социални фактори и предразполагащи психологични фактори. Към биологичните се отнасят генетични и вътреутробни въздействия, родовата травма или някои мозъчни заболявания. Към социалните се отнасят емоционалната депривация в ранното детство, следствие на семейни конфликти, осиротяването или разводът, и липсата на семейство, жилище или финансии. Към психологичните се отнасят неадекватните родителски модели, ниската самооценка, както и някои неблагоприятни личностови черти към невротизъм и тревожност.
Другата група, която се образува от етиологичните фактори, са отключващи биологични фактори, отключващи социални фактори и отключващи психологични фактори. Тук към биологичните може да се отнесат физическото заболяване или нараняване, водещо до инвалидност, както и заболяване, заплашващо с операция. Към социалните може да се отнесат дадени събития, които са свързани с заплаха или загуба. Например, уволняване, пенсиониране, напускане на дома от децата, развода и смъртта. Към психологичните може да се отнасят реакцията и поносимостта спрямо загубата на близък, безпомощността и безнадежността. Последната група, която се формира по този модел, са поддържащите фактори. Съответно, те стават поддържащи биологични фактори, поддържащи социални фактори и поддържащи психологични фактори. Към биологичните се отнасят телесните дефекти, неприемането на лекарства или нежелани ефекти от приемането им. Към социалните се отнасят неблагоприятните условия на живот, негативите в семейството, липсата на добрите взаимоотношения. Тук може да се отнесе и липсата на интимни връзки до 22 годишна възраст. Приема се, че за този период човек трябва да има поне една продължителна интимна връзка минимум 6 месеца. Това е показател за адаптивност и зрялост. И към психологичните поддържащи фактори може да се отнасят изразените неблагоприятни личностови черти и ниската самооценка.